днес ще ви покажем как да си направите шега вирусна шегичка, да го изпратите на някой приятел и да се фане. И за целта отваряте Notepad и пишете стоп или старт. Аз ще напиша старт. Ама много пъти и това го копирате да ви е по-лесно. И файл, Save As. Да го сейвате, задължително трябва да ви е на бат.